Хотел не в България. Всички сме тука. Оле! Всички ядеме. Чини с болница храна. Има и шоу, и бърза храна. Не е всичко това. Има и басейн. Чакайте. Басейн има също и мост, където са къпни всички. Има и цял ресторант с безплатна храна. Може да прави се снимки така. Има и водка. Има и трева по стените. И това е всичко, което мога да покажа. Мога да покажа всичко. Има и вино. Вино и мама. И всички са тук. Даже и моите дядовци са. Да, моя дядо също е тук. Да. Време да го спирам.